Снимаш ли? Да. Ай, Алекс, успех. Къде се, бе? Чакай, стани, елай, да го дигна. Алекс, имаш кръв. Не, ти че кръв, ай стая. Не, аре, я. Аре, я. Тоест пък чакай да те буде. Това е събуда, това е игра с мозъка. Също се къбли толкова много, колкото... Простач.